леко ще си позволя да изкопирам мъци, ама няма как. За видеоклиповете трябва да гледате. И здравейте, хора! Аз имам Пърси Джаксън, а вие не? Това беше много кринга. Както и да е. Днеска ще си позволя да ви направя едно кратко ревю на Пърси Джаксън. Надявам се видеото да ви хареса. Ако е така, след като го изгледате, смажете лайк бутона и като цяло нека да започваме. Пърси Джаксън е създадена от Рик Риордан, като това не е единствената книга. Те са цели поредици. Те са цели поредици от 5-6, не знам, книги. И ми остава доста малко. В смисъл, аз съм прочел до тук цялото. Остава ми само да прочета и това тънкото. Ако се чудите каква е тази дупка тук, това е защото си затрих книгоразделителят и заради това трябва да ползвам парче от Лего. Да. Като цяло, Пърси Джаксън е едно хлапе, което все се забърква в неприятности, като мен. Само, че него го преследват митични същества, а пък аз се страхувам каква ще ми е оценката на домашната. Така както и да е. Но в един ден госпожата му по математика, госпожа Дотс, нали знаете, тя е от онези учителки по математика, които просто чакат учениците да им забъркат някоя беля, за да може после да ги бият. Не, оставете това на страна. От страната на шегата, един прекрасен ден госпожата му Дотс се превръща в крилат човекоподобен прилеп, който смуче кръв и има ногти колкото на най-големите ногти в света. Тогава господин Бранър, учителят му по антична история, мисля, че беше, да, му подава така един меч във въздуха, който, нали, магически се превръща в меч. Общо взето като той. Само, че истински не е пръчка. Както и да е. И когато Пърси отсича главата на чудовището, то се превръща в жълт пушек, прах, облак. И след което, когато слиза надолу, неговата... има едно момиче, което се го дразни. Казва: "Дано госпожа Еди коя си те е наказала добре." И след което Пърси така казва: "Моля, коя е тази госпожа, бе? Ние немахме ли госпожа Дотс?" И след което така, грова да поглежда Пърси. Тоест, знае, че има нещо. И след това, няма да ви спойлвам, гледайте си сериалче. Кога?
изчетете си книгата. Няма да ви спойлвам нататък, за да не ви убия кефа. Ако това видео ви е харесало, тогава счупете лайк бутона, натиснете бутонът subscribe, на български абонирай се, задължително с камбанката, за да не пропускате всяко мое видео, и прочетете Пърси Джаксън. Ако не си я имате, купете си я и си я прочетете. Да не ви... Нали? Това беше от мен и чао!